Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you get it away. This you. Здравейте хора, в днешното видео ще играем GTA 4. Тук с мен е моя колега. Добър ден и от мен. Та, може би отново ще има въпроси, защо решихме да се върнем на GTA 4. Но мисля, че ще е по-интересно, просто малко носталгия, да си припомним самата игричка. Пък и сега много хора играят GTA 5 и просто няма смисъл да играем и ние. За по-нататък, ако искате, може и нея. Но според мен сега GTA 4 ще е по-интересно. Също да допълня, че аз съм много запознат с историята, така че дори да не разбирате толкова английски, пак ще ви превеждам. И моля ви се, напишете един коментар, ако искате след това, което говорят, или по време на това, което говорят, да превеждам, защото някои хора, нали, не им е приятно, докато се говори някой друг да говори, нали, да стане гъчканица. За момента ще говоря през тях или понякога ще пробвам и от двата варианта, за да може, нали, да си харесате един. Да, и ако ви хареса това, което правим, разбира се, може да се абонирате, да харесате видеото и да оставите едно коментарче. А сега, нека се мятаме към видеото. Така, вече се връщаме към играта и нека да видим какво ще стане. Субтитрите са пуснати, за да можем да виждате и вие горе-долу какво става. Нали, гледаме радиото, да знаете, че ще е спрямо, понеже по очевидни причини не сме чак толкова финансово развити, че, нали, да го оставим. Нали, тагаме за това като не е копирайт, така че YouTube, моля ви се, не го ако се чуете за къде пътува този кораб, пътува за Либерти, именно председателния Нью Йорк, който в тази игра е разделен на три части, а пък реалния живот е принципната. И, нали, Нико Белик идва с Сърбия, от Либите, отива при братовете си да види Аджела какво е този живот в Либерти радио, защото, нали, както може да прочетете в момента или да слушате, той е обещал на Нико Белик, че има огромни пари, много жени, всякакви имоти, глупости работи. И, нали, Нико Белик решава да се оттегли малко от жените. Точно ми е някой диамант. Нали, за да се живее по-спокойно живота. Между другото, интрото е брутално. Много яко изглежда. Той е Нико Белик, това е от ваше дясно, този с по-кафевите дрехи. Типичен балканец, с балкански акцент. Всичко е такова. Много яко. Интрото е много по-яко. GTA 5. Субтитрите и текста. Знаеш, не цъка Enter и Escape, понеже може да скипнем нещо. Диалозите са изключително важни, за да разберем, нали, самата история на играта. Нали, сега ще видим. Сега паркират самия кораб. Както виждате, виждат се мостовете, личи се, че този град е много голям и се отключва постепенно, доколкото знам. Сега хората се срещат със своите близки, само Нико Белик си чака своя братовчет и малко се ядосва. Свалят някаква кола. Охо! Братче да не казвам кой, че може да... Братче да е един от Формула 1. От Red Bull. Ту-ту-туру. Макс Верстапен. Ту-ту-туру. От тук няма да ма такова, защото... Тук казват, че нали, не са се виждали от 10 години. Той е от Сърбия. Да, тук се показва, че е от Сърбия. И между другото, интересен факт е, че в една от мисиите се споменава за България, но не мога да се сетя точно коя. Тук братовче да, нали, оставя му багажа. Не го знае.
Охо, той за вече. България. Да, спомена се в една мисия. И аз по принцип не го знаех, просто изгледах едно друго видео и оттам разбрах. Този вече е като мотика. Да, между другото той пи и кара. Не го правете това, като В порасните. никакъв случай. Може, винаги ще си кажете, една биричка може, не може. Това е против всякакви закони, като ви спрат, кап, всякакви глупости. Не дейте да се вличате неприятности. И алкохол и без това е вреден. Нали, Нико Белик се очудва каква е тази кола, нали, защото той Вече очакваше, аз карам. да, защото той очакваше, нали, да е с някаква по-спортна количка, а той е с някаква бръчка. Карането е доста странно, няма да лъжа. Все пак е 2008 самата игра, няма как да е по-хубаво качество на карането. Защото по принцип колите през 2008 са били ужасни за управление. Ние сега може да се радваме на автоматици, но тогава автоматиците са като сегашните електрически. Даже към 2017 електрическите. Много са били редки и тези, които са ги имали, нали. Макар че електрическите коли в днешно време наистина има някои качествени, но повечето не са чак толкова хубави. Нали, няма да давам примери. Тази кола, докато спре. Да, те много бавно спират и всичките между другото са били на ръчка, така че нали, било по-трудно и гумите, нали много по-странно. Тук си тук. Хубаво е да си измислим и защото нали, не е много удобно да се викаме нали, само на ти и нали, хората нали, не е много приятно да си разбират имената ни. Това е така наречения мезонет на Нико Белик. Мезонет. Тук братовче да казва, че каквото е на него, това е на братчет му. И току-що настъпа някаква хлебарка. Братчет му казва, че нали много... Струши си гърба. Нали, че много се радва да го види. Между другото, в тази игра има страшно много диалози. Абсурдни. И то във всяка една GTA-ка има много цензурни. Това... Не цензурни. Мистер Биг. Мистер Роман. Да, той в момента Нико Белик се ядосва, че братовчет му го е лъжил, че той трябвало да се грижи в семейството, във войните и така нататък. И хлебарката остава още там на място. Между другото, Нико Белик не е чак такава личност, за която се представяме. Не е никак добро момче и ще го видим и занапред. Но само не е ли малко голям? Малко. Но все пак има сръбски черти, няма начин. Сега Роман пита за нали, нашия герой. Ще казвам нас, когато говорим за Нико, за да е по-разбираемо. Ако ви е скучно да гледате толкова много диалози, пишете в коментарите да ги скипнем. Да, аз мога да ви обяснявам по време на мисията какво точно е станало, защото аз съм голям фен на тази игра. Превъртал съм я близо 2 пъти. Нали, съм играл допълнително, но все пак спомням си някои други работи. Нали, отдавна съм я превъртал, защото нали, тук обяснява какви лоши неща са се случили във войната и че убивал много хора и че това никак не го удовлетворя. Нали, не го радва този факт.
То заспали, бе. То заспал от алкохол, защото нали са напи и братчет му говори, той е вече не знае къде се намира. Пусна къде са за пъти. О, от тук се разбира, че Роман има Кара такси. да, има фирма за таксита и трябва да ходи спешно. Каза, че има нещо за нас. И някой... Кой е Влад? Този Влад си го спомням, той май беше един руснак, Видя ли какво каза? пиот. Моля те, не ми режи оная работа. И Идвам. нали Нико му светна лампичката, че нали Така сега ние ли сме? май в момента ще те разведа. Да, в момента те развежда и с апартамента, да видиш какво има точно в него. Нали, на Нико му светва лампичката, че Роман е задлъжнял, но не знае какво ще го чака за напред. Така че останете до края на поредицата, за да разберете. Така. Autosave. Че много хора... Enter цъкни. Много хора не са играли тази игричка и сигурно ще има сравнителен интерес към нея. Така да тръгваме. И ако ви е досадно да говоря толкова много, кажете, пишете в коментарите. Само виж дали няма музика в радиото, понеже е копирайт. И нали... И трябва да намерим откъде може да се спира. Да, бях ги забравил тези по-дълги. Като си на малко може да си Така. купуваш блок, за да се хилваш. Сега с какво да отида там? Да гепя една кола. Да, гепи е на кола и... Ма да нема... Ой, ти ще взем. О, има Хареса полиция ми. май за тебе. Ако има полиция, просто бягай. Понеже аз не чувам звук, така че... нали, колега, чува ли са някакъв звук от радио или? Не, няма радио. Добре, супер. Сега си Той е наляв много бърз. Опа. си. Той докато спри ще мине цяла вечност. Понеже нали, нямаме достатъчно хубава програма, която да ни помага да, нали, да гледам. Ако знаете някаква програма, от която да гледам дрифтите. звук и с качество, понеже понякога ми върви на снимки, не мога точно да обяснявам точно какво се случва, защото на диалозите ми върви добре, но все пак. Ако знаете някаква безплатна програма, с която да записваме, ще бъде полезно. Между този Роман харесва тази секретарка, обаче тя го базика много. Говорят си глупости общо взето. Се запознават, нали, ето го Влад, това е Влад, с обърнатия фейт нагоре. И нали той също изпитва симпатии към нея, а пък тя му се подмазва, защото все пак е мафиот и може да й даде някоя друга пара. Нали. Между другото, той тук се разбира, че е задлъжнял на този Влад и трябва да изкара някакви пари, къси пари, които да му ги върне. След малко ще разберете. Между другото, GTA 4, когато излиза за първи път, много хора не са харесвали в много държави, е била забранена, понеже има доста глупости, насилие. Само не мога да разбера Той какво са правили само за 4 години да издадат такава хубава игра като GTA 5 от GTA 4, защото все пак 2012 е сравнително някои хора, някои деца тогава са били родени все пак. Нали, по-възрастните, и колко да са възрастни, ама нали си спомнят, те тогава така на по-млада възраст са били, нали,
почти на 12, че и по-големи, и по-малки. Така, сега сме ние. Сега трябва да ходиш Да до вземаме бракмата. някъде, за да hardware store. Хардуер. Това е нещо, не знам точно как се води, но той така се печели по някакъв начин от тия пари. Обаче едни хора искат да го бият, за което по-късно обърка се чата. Колега, малко да превижиш микрофончета. О, добре. Няма проблем. Извинявам се за тихото чуване, просто понякога си унасям и микрофона ми отива на 4 метра от мене. Се чувам малко по-тихо. Ние гледаме да говорим малко по-тихичко, за да се чувствате комфортно в самата обстановка. Ако искате да увеличим децибелите, кажете. Докато караме един си помисли, че ще обърскаме съметна напред на само. Насъди. Тази мисия си спомням. Така, ние го оставихме. В момента Албани, когато се казва ти дават Албани. телефона ти. Значи ще дойдат едни албанци, които искат да го бият и целта ти е, той ти даде своя телефон, целта ти е да го набереш, когато те дойдат. И понеже аз съм я минал тази мисия поне 5 пъти, мога да ти кажа, че ще спрат до... Спри колата. Може... Обърни малко. Ей там, виждаш ли го ония кош? Обърни на обратно. Даже върни малко назад. Ония кош за буклук, виждаш ли го отляво на светфара? Да. Там ще спрат тези албанци и сега си отвори телефона. Ама не мърдай колата! Върни се. Имаш Токио Дрифт. Ама имаш място, на което трябва да спреш. Опа. Добре, сега ще се завъртя. И ще спра да бъде играта. И директно да се готов с Роман. За да може като ги видиш... Той ми звъни. Дигни му ляв бутон. Тая кола как дрифчи? Не знам. Внимай само да не слушнеш гумите, че ще има бягство. Тук може ли да се покат гуми? Сега ляв бутон, фонбук и сега бъди готов да звъниш на Роман, като дойдат те си. Аз ще кажа кои са. Те са една сива кола по принцип. Те са много бавни между другото, защото е първа мисия. Между другото графиката е доста добра. Ето ги. Звъниш му. За такава игра графиките са доста добри. Все пак е старичка. И между другото пробвахме с едно тестинг, така се каже, тестово видео. Сега настъпи гъста и бягай. Да обясня. Към жълтата точка. Пробвахме, значи има тестов епизод направихме, който после го изтрихме, за да проверим качеството и мога да ви смея да кажа, че ще снимаме на 60 FPS, 1080 p резолюция. Да, така че цяло няма как на повече. Има на 4K, обаче то е прекалено трудно. Няма нужда. Да, понеже повечето гледате на телефоните и там цяло няма смисъл. По-добре да има повече FPS, а и между другото толкова бавно се теглят тези видеа, така че ни отнема хипер много време. Нали, тук беше наляво. Надясно бе. Аз просто съм доста добър шофьор. Видеята се качват хипер бавно, това ни отнема поне по 2 часа с обработката, с самото качване, с писането на всичко, до обработването и така нататък. Така че моля ви се, подкрепете ни. Все пак този труд го правим само за вас. Сега оставяш Роман. Нали? Малко като Слави Трифонов. Само за вас и само заради вас. Само заради вас. Гледай, има кръв по колата отпреди. Не бях аз. Аз не беше. Да, сега къде ще бъдем? О, изкарах $30. Ехе. Ще може да се. Между другото, вече можеш да знаеш
на Роман, може да звъниш на Роман от телефона да си викаш такси. Защото той, нали, има компания за таксите и постоянно може да кара Въжи ли безплатно. безплатно? Да. Сега къде трябва да ходя? Имам Ами, къщичка, да отида ли да се при... това е апартамент. да, излезе ти мисия. Сега трябва да завиш някъде надясно. Към Роман да ходиш. Ага, той прави нещата. Как? Оставате ни работи, които няма да чуеш. Така. Е този Нали, човек стигнахме там, до... имам някакъв човек на картата. Излезе нова мисия. Така че да. Сега да видим какво ще се очаква от нас. Дали пак ще Оу! се разправя тук. Албанците. Това са албанците. Оу, Хванали са Роман. Ого! а те за какво го търсят Роман? Защото им дължи страшно много пари. И сега Нико Белик ще покаже Война. майко. Тежък нокаут. Help me, help me. Оу. Само ще преведа, че трябва да си дупка такава. Нищо друго няма да кажа. И сега Роман се прави на много велик, като братчет му ги преби. Той му е като бодигард на Роман. Те потрошиха всичко тук направо. Тя много се псуват. Маори му звъни. Мелоди. Същото. Да знаете, че аз съм малко скаран с английския, така че да не ме съдите за това. Да. Нали, имам като Нико Белик акцент, така че трябва и превоз до станцията на метрото, защото е с приятелка, а пък той не може да ги закара, защото, нали, трябва да оправи и, нали, праща Трябва да вляза в братовчет. колата. Сега къде ще ни отведе? До метростанцията, до станцията на метрото. Че метростанцията малко звучи грешно. Тук какво е това за дъстване? И ми все пак Ню Йорк голям. Няма да го опа. То само падна. Някой ти звъни. Не, ти се отвори. Помислих, че някой ти звъни. Имах някакво съобщение. Shit, need help. Come to the depot, quick man. За момента закарай си. Между другото, тук има малко странни клавиши, които са... Не знам дали е само при нас, но аз като играх играта имах странни клавиши и сега сигурно пак ще има странни клавиши. G. Защото при мен бяха някакви на латински. Може от самата ми клавиатура да е проблема, защото примерно при... Мишел. Тази води някаква приятелка. Да. Понеже при мен бяха много странни тези клавиши, може и нещо от самата ми клавиатура. Микрофончето само, колега. Оп, забравих го. Ако епизодът е дълъг, може да го разделим на две части. Че ще стане много дълъг. В момента секретарката се опитва да ни запознае с тази Мишел, защото тя Мишел ще играе много голяма роля в живота на Нико до някаква степен, до някакво време и ще се разбере, понеже тази игра има изключителна история и така. Също има два края. Ще ви кажа, нали, по-късно. Може някой вече да ги знаят. Да. Добре, той ги остави. Роман не звъни. Сега ще видим, ако искаш ти да си купиш някакъв костюм. Поне мисля, че е малко кратичък епизода. Ще си харесаме някой костюм.
Роман говори. Да, извинявам се. А, Да, те ни карат да ходим да си купим дрехи. Ми ще отидем да си купим един Между дрехи. другото, И тук това има ще е от епизода. много голям, има страшно голям избор на дрехи, панталони, костюми, тениски, всякакви обувки. Има голям избор, не е чак толкова огромен, но пак е голям. Полицията. Тук ако съвсем лекичко докоснеш полицията, тя направо ще съсипе. Да, това е доста досадно. Сравнително лесно се бяга в тази игра от полицията, защото все пак Гледай, има... тая кола спира 100 часа. Но все пак ни доведе до магазина. Я да видим сега какво ще си купим. Продажа. Пише на Пише руски. на руски. Да. Защото до 2008 е имало много руснаци в Нью Йорк и... Ще останеш без пари, ма ти ще Ще вземем един. балкански дядо. Много са скъпи, не можем. Ще си купим някой друг път. Опа. Добре, чао. Хайде Да, излизаме. не, Така. ами смятаме той да е края на Да. Ако искате още такива видеа, пишете долу в коментарите, харесайте видеото, абонирайте се и мислим това да е от епизодчето. Ако искат, ние ще спрем до тук. Надявам се. Нали, може да се преместим, за да видим какви неща ще такова. Оу! Да, Роман не се обади, но това ще е в другия епизод, ако желаете такъв. Нека да оставим малко повече хайп за следващата мисия, защото нали, може да извикаме приятелката ни да я поканим на среща и така. Но като цяло това ще е от видеото. Надявам се да ви е харесало. Да, ние бяхме BG Ordinary Guys и чао! Чао! Айде сега добре. Така. Колко записваме?